Господин Илиев, още една победа. Честито първо. Събраха се много победи, отбора играе добре. Не знам, вие в какво настроение сте? Ами вижте, добре е, че нали, до 70-та минута контролирахме всичко, играхме по начина, който искаме. После отстъпихме инициативата и вече се ни са задали проблеми, но ни трябва да постъпваме по този начин в такива мачове. Трябваше да търсим още голови да вкараме, но цяло съм доволен от представянето. Нали, Бора, момчета, това, което искахме е също тази схема, където играха 3-5-2 или 5-3-2, да държим повече, да въртим фланговите, да търсим празни пространства, се получи. Но мисля, че имаме още резерви в офанзивен план. Тази почивка, която я направихме, поработихме добре, но за нас не беше нужна. Но няма как за националните отбори. Мисля, че бяхме една идея по-добра състояние, но пък се натоварихме така физически, може би малко и накрая си бяхме по-уморени. Мечтано начало на сезона. Всъщност те вече не е нажало. Така е, добре се движим за момента. Въпросът е да запазим същото настроение и желание за игра и да се надяваме така да продължи, знаейки, че със сигурност може да дойде някой мач, който да загубим и да не отиваме в другата крайност, евентуално от една евентуална загуба. Колкото се може и дано и да нямаме. Така че това е важното, да знаем, че има и други противници също, които също се борят за нещо и няма да ни е лесно, но ако подхождаме всеки мач така отговорно, както днес, мисля, че чака добро бъдеще. Как върви картотеката с Брено? Ще успеете ли на време? При него е тежка ситуация. Те имат, Беро имат хора, които чакат може би вече 2 месеца да ги картотекират. Така че малко е сложна процедурата и мисля, че скоро в най-добрите очаквания след паузата. Ако трябва да кажете 2 изречения за Брено Тейшера, защото феновете се вълнуват, просто какъв профил играча, на кой така от нападателите малко наподобява тези, които са минали в Черно море, тези, които са в момента? Вижте, едно, където сме огледали в системите, където се сплащаме за което, друго е да го видиш на живо. Така че нападател, който е силен ляв крак, е мощен, има и бързина, но в момента не е в идеално физическо състояние, така че докато се оправи визата, се надяваме да го вкараме в добро състояние физическо. Мерси. Окей, чао. Чао.